Здравейте, хора! Закъснях за среща с Яна. Отмени се за 10 часа. Доста закъснях, но нищо. Имам сенки на Есенс. Забравях кой номер са. Гласа Хималая с какаово масло. Не си срезах косата и забравих. Това ще я среша в Яна. Разпилях си сенките. И въобще да се каже направо. Мента вървя. Здрасти! Дано не ме биеш, Яна. Трябва да се среща непременно от тях. И ще правим The Whisper Challenge. Затова снимам с слушалките. Имам и бочко, слънце да ще пием. Малко на сянка. С аутфита ми е рокля и джаконки. Роклята не знам откъде. Така. И... Ето я, Янчето! Здравейте! 10 без Б. Да, мента ни виждате и не влог. И аз снимам влог и ще правим The Whisper Challenge. Мисля, че за двата канала. Да. Добре, и някой друг клип. За разпиляни се. Значи, забрах едно коле на Яна, което го подарих. Разпилях си сенките, забрах да си среша косата и какво друго беше и обърках пътя. Може ли? Аз не съм добре. Поне си сложих щетката. И руж забрах да си сложи и да си чеша веждите. Ти сериозно ли? На Avon. И забрах да си... на двете. Забрах да си среша веждите. Аз не съм човек! О, чакай. Аз не съм човек. И вървим към Виденс, да, към нея. За да правим клипа. Да, няма да ви казваме в кой квартал живеем. Ако ти записваш, аз записвам. Няма да ви казваме в кой квартал живеем, защото... Е тайна май. Да, не е хубаво да се казват такива неща, като ги гледат какви ли не луди. Само да питам, гледахте ли вчера Зорив на кафе? С Настюшка. Аз го гледах в нова Play Google, защото аз нали бях повече. Аз не. Много беше яка Зори. Мале, разтече ми се. Виж, трябва да се измила вас, честно. Няма батерия, те че може да има... който ви снимах преди малко. Че този ли снима? Боже мой. И много ми е топло. Много ми горе. Който е бе? Максимум. Максимум трети бе. После ще ходя до наблизо да вземам Куинс, а тя може би ще вземе първо баща си. Но той не е тук. Може, къде е той? На вилата? О, не, ти сама ли си цял ден? Не. Вече стигнахме в Яна. Същото място, с което дойдохме, сега се връщаме. Да. Мали адска жега е навънка. Направиш доста и направих всичко. И аз направих аутфита, ма направих всичко. Ти пък, майко, слушалките ми щяха да се заплетат. Я да се покажа, бе. Ти въобще не ме снимаш. Аз съм маймунната, знаеш. Аз съм мъчих да заключим, а не можа. Юху! Хора, падна ми зъбчето. Отивам. Аз и така безразборно си влизам в стаята на Яна. Тя е моя стая. И след малко ще продължим влога, като заснемем клипа. Тя хора се прибирам от вкъщи. Това беше влога. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, дайте един thumbs up и се абонирайте за мен и за Яната. Също така за Т35 и Sweet Eating. И така, чао и до следващия.